Не на расизъм, ното расизъм. Ърчила хайр. Снимаме това видео преди половин час той да е на семейство. Както знаете, аз работя в мебелен магазин, но не съм собственик на магазина. И клиента не знае, че разбирам български. Започва да говори как ще да коли турците, как ще да ги направи на кайма. Магазинът бил колко лош и така нататък. Турците колко са били лоши. Но това, приятели, няма да ви даде сила. Рацизма вътре ще ви яде. Приятели, турчин, българин, помак, гагаус, циганин или какъвто и да е. Всички сме хора в тая планета. Скоро преживяхме пандемия, корона. Милиони хора починаха. Това усещате ли? Ното расизъм, не на расизма. Не дейте, хора. Ако ме подкрепите, дайте един палец и долу да видим вашите коментари. Не дей да бъдете рацисти. Да мразите Турция, да мразите турците и да идвате Турция и да говорите за лошо Турция, това малко кофти. Приятели, уважение. Имайте уважение към вашия съсед. Съседа може да е бил турчин или помак или българин. Моля, не на рацизма. Това, което преживяхме в магазина, не беше приятно. Аз знам, че българите не са такива хора. Ама като идвате в България, Турция, това нещо, което изживяхме. Един висок мъж с жената, така да влизат в магазина. Шеги. Такива думи. А на този човек и на жена му също пращам поздрави. Това негативната енергия няма да ви даде сила. Приятели, благодаря, че не гледате ното рацизъм. Ърчила хайр. Не на рацизма. Децата. И също децата, а това семейство също има деца. И тези деца ще станат такива. Това, което е за мене много лошо. Благодаря, че ме гледахте. Палеца и вашите умнения долу чакам.